Дай да го огледам. Да видя зъбите му. Твърде клощав е. Този по-става. Началникът на стражата търси роб за дома си. Един от моите може да ти хареса. 30 сребърника. Изглежда здрав. Господарю Потифар. Става. Доста работа ще трябва да свършим. Ей, Йосиф, пропусна едно петно. Какво? Друго е да се трудиш истински, нали? Ръцете ти няма да са меки, като на бе. Кой се клане сега, малки брат? Ей ти! Сам ли изми вътрешния двор? Да. Усърден е. Може да го използваме по-добре в залата за угощения. Съпругата ми предлага да работиш за нея. Какво ще отвърнеш? Нищо. Робът не е господар на себе си. Умно го рече. Намери му нови дрехи и доведи друг роб да довърши тук. Да, господарю. Какво прекрасно животно. Робе, на слънце съм. Стой! Прав беше. Отговаря на описанието ти. Не съм виждал по-прекрасен кон в цял Египет. Радвам се, че господарят е доволен. Остава само един малък проблем. А, да. Както се договорихме. О, простете, но нещо не е наред. Мислех, че съм донесъл колкото трябва. Вие сте заед човек. Всеки може да сбърка. Ваше, самият фараон ще ви завижда. Да, превъзходен кон. Господарю, елате да видите нещо. Не пипай везната, не я пипай. Я виж ти. Повредила се. Ваше превъзходителство не знаех. Естествено. Ти си заед човек. Всеки може да сбърка. Но това ще ти струва свободата. Моля ви, задръжте жребеца като дар от мен. Не. Отведете го. Имам още дозина коне. Моля ви, вземете ги всичките. Потифар, задръж го. Сам каза, че е най-хубавият в Египет. Да притежавам кон, закупен от крадец. Как ще се отрази това на честта ми? Тази твоя чест. Браво на теб. Как се казваш? Йосиф. Йосиф. Ти си начетен роб. Къде си учил? Баща ми ме образова. Добре е направил. На какво друго те е научил? Мога да чета и пиша на египетски. И някой ден изгрява твоя златен шанс. Успех. Незнайно как ръка подава ти невидима добра съдба. Тръгваш с надежди към своята мечта. Господа, да видим. Стъпка по стъпка издигаш се нагоре към върха. Върви по своя път, не гледай назад. Каквото можеш докажи на света. Дори неясна да изглежда целта. Върви по своя път, не гледай назад. За плодородната година. И за твоя приятел. Доверих ти се. Какво ще ми отвърнеш? Нищо не съм сторил. Продължаваш да ме обиждаш, като отричаш. Как да тълкувам това? Не е така, както изглежда. Не бих ви изменил, господарю. Какво безочие!
Да вярвам на съпругата си или на един роб? Кълна се. Не съм ви предал. Тихо! Заради това, което стори, аз те осъждам на смърт. Погрижете се. Не, не, господарю, умолявам ви. Кажете му, помогнете ми, кажете му, че... Помогнете ми, моля ви. Спрете! Не заслужава да умре. Защо? Разбирам. Отведете го в тъмницата. Чакайте, господарю, не! Моля ви, повярвайте ми, невинен съм! Това е грешка! Знам какво вещае съня ти. Нима? Как е възможно? Просто знам. Нещо като дарба. 3 лози означават 3 дни. След 3 дни фараонът ще те върне в двореца. Ще си свободен. Деда беше вярно. Вярно е. И като излезеш, кажи на фараона за дарбата ми. Моля те, обещай ми. Що за дарба? Да дрънкаш небивалици и да обнадеждаваш глупците. Може пък да е прав. Нека видим.